Идеята за Практик се роди някъде, би трябвало да беше 2009 година, след което имаше един период на прототипиране на тези неща, заснемане и така нататък. И 1-2 години след това вече имаше бранд, имаше фирма и с Дело, сътрудника ми, вече бяхме заедно в този проект. Мебелите на Практик са по-различни от другите мебели на пазара, най-вече с това, че не са просто използване на геометрия в някакъв конкретен контекст, а това са принципи, които първо са измислени и всеки един елемент в тия мебели е изключително важен, както конструктивно, така и естетически, така и функционално. Тоест нито можеш да махнеш, нито можеш да добавиш един елемент от тях. В този смисъл те са не просто функционален продукт, но и нещо с претенции за някакъв вид изкуство, да кажем. За нашите мебели, освен опътване, даже за определени хора и опътване е необходимо, никакви инструменти не са необходими. Всичко необходимо е по-скоро в главата и в кутията, в която е опакован продукт. Материалите, които използваме, обикновено са естествени материали. Някои от моделите в каталога са по-екзотични. Има по-екзотична дървесина в тях, с цел да станат по-шарени, още по-неконвенционални. А и освен това, използването на различна дървесина за различни геометрия елементи е типично за подобен тип пъзели. Имаме продукти, при които водещ е повече практичен елемент, да кажем маса от 3 крака, която се сглобява за по-малко от минута и човек може лесно да се пренесе. А има и продукти, които с повече елементи изискват малко повече глави блъскане. За добри работен автомобил при всички положения е важно да позволява някакъв вид трансформация, освен да е икономичен и достатъчно просторен, да побира достатъчно много неща. Способността да се приспособява за различни ситуации за мен е от първостепенно значение.